На 8 март една смела жена от България загина, за да спаси живота на възрастна двойка в Италия. Двамата възрастни, мъж на 87 и жена на 85, не са приятели или роднини на Наталия Бельова. Тя се грижи за тях като домашна помощница. Въпреки това влиза в пламъците и ги спасява. После се връща за документите си, но се задушава от дима и остава завинаги в къщата. Огънят тръгва от дефектна печка в апартамента на съпрузите. Хваща бабичката и старец и свърги ги вън и река, чака да побегна, си взема документите. С влазнението това, букнал и е готов. Тъжната вест за смъртта на Наталия стигна до родното и село Борован, Врачанско. Там почти не са останали нейни близки. Две седмици преди трагичния инцидент тя се чува с братовчеци. Сега вика, ето ще си дойда да ви видя. Вика, обаче те да ви видя, че бех болен. Наташка, както всички в Борования помнят, винаги е помагала на когото с каквото може. Помогнала е и на Веска да си намери работа. Заедно са прекарали 10 години в Италия. Тя ме е намирала работа на по 1000 евро, на по 900 евро. Яла сестра ми тук, аз ще намера работа. За мен е човек, не че ми е била род. И с други съм била. Нямам думи да приказвам. Двете са прекарвали дълги часове в среднощни телефонни разговори, за да научи Веска италиански език и да може да се справя с работата. И я една дума кажа, една дума и тя всека вечер така, всека вечер има научила. Италиански е перфект. И въпреки, че от 10 години в Италия, хората от Борования помнят. Добра майка, има две дечица. Преди да замина за Италия, Наталия е живяла в родната си къща повече от 40 години. Днес тя е разрушена и разграбена. Италия също скърби за Наталия. Утре нашата страна обявява ден на траур, когато е и денят на погребението. Това е начинът да кажем благодаря на Наталия за всичко, което е направила за хората в нужда в града. Наталия Бельова остава една голяма жена в сърцата на всички, защото човек оставя след себе си децата, които е създал и това, което е направил. Но не за себе си, а за другите.